Да, но този брек е по-стръмен. Ако го накараш да полегне на тази страна, не знам дали па да се не обърне. Дай малко назад, съглашни. Сега виж, ако имаше блокаж. Ще постави това случай да помогне. Твоя предния не заработи. Не заработи, че се дигна гума. Генчо го снимам. Давай, Генчо, че снимам. Нема друг начин. Друг начин нема. Давай. Ало? Бе, тук е по линията. Над Печи Тотев на ложето. Караме в една дупка мръсна. След... по-на към Търнава. По самата линия по камик. Караме по линията и след малко отиваме на ложето, Палин скара. След малко отиваме на ложето. Ало?